Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. Здравейте, приятели! Преди да започне днешното интервю, искам да ви споделя един имейл, който получих наскоро от Иван Найденов. Здравей, Георги! Пиша ти за първи път. Доста харесвам подкаста ти. Открих го преди половин година и съм много доволен от това. Във връзка с молбата ти за обратна връзка за книгите в Storytel, ти казвам, че благодарение на теб се запознах и абонирах за приложението. Много съм доволен, че за 3 месеца прочетох над 8 книги, което е супер! Никога нямаше да си ги купи или да отделя времето да ги чета. Това е серията Millennium от 6 книги, автобиографията на Ричард Брансън, както и Сапиенс, но Ювал Ноа Харари. Започнах и записките по историята на България от Стефан Цанев. Сапиенс ти го препоръчвам, ако не си го чел. Иван явно е слушател отскоро и не знае, че Сапиенс е една от любимите ми книги. Искам да му благодаря за това, че сподели обратната си връзка за Storytel и това как Storytel и аудиокнигите му помагат да променя живота си към по-добро. А сега отиваме към следващия епизод на Свръхчовекът. Приятно слушане! Здравейте, вие сте Свръхчовекът с Георги Ненов. Днес имам изключителното удоволствие да ви представя Тодор Лазов, съосновател на Be Good, и конкретно те са компанията, която създаде тези страхотни торбички, които се казват Good Bag. Той даже носи една и след малко ще ни я покаже. Точно много, много ти благодаря, че толкова бързо прие моята покана и се радвам, че те хванах в България, защото си човек, който много пътува. Преди да ни разкажеш някои думи, кой си, искам специално да благодаря на Dynafos, които ни осигурява техника, на Dinius, на момчета от 2200. Искам да благодаря на Монката, който е зад пулта, искам да благодаря на ITCE и на Storytel, разбира се, хората, които ни помагат този подкаст да става все по-добър. И в момента, ако сте в YouTube канала на Свръхчовека, съответно виждате, че със всеки следващ епизод се опитваме неща да изглеждат все по-професионално. Нашите гости са така очудени от обстановката, в която попадат изведнъж, след като почти всички знаят, че подкаста реално започва след този таблет е до тук. Та, Тоше, моля те, разкажи за това, което сте вие, какво правите, и после ще се върнем назад в твоята история. Mm-hmm. Супер, мерси, Георги, първо за поканата. Много се радвам да бъда тук. Студиото изглежда чудесно и е много, много приветливо. Благодаря ти и за милите думи, и за милото представяне. Ако искаш да започна с продукта, да ти кажа за какво става въпрос. Добре. Тъй като това не е нещо, което ни се събра де факто. И много ти благодаря за спонтанната... Благодарим и на Коста. Благодарим на Коста. Той е един от патроните на подкаста. Той ми се обади и каза, запознах си ни страхотен човек. Ти трябва да го интервюираш. Така че... Двамата сте много мили. Благодарим на Джовката специално. Джовката, да. За него трябва да се сабскрайб на човек, задължително да прави. Да, за канала на Джовката, видеята му са страхотни, влоговете са невероятни, но ще сложим линк към тях, но давай към турбичката и после ще говорим за супер. Кой. Аз всъщност имам едно малко подаръче за теб, така че и ти след това ще можеш да си го изпълниш. И вътре има всъщност нещо малко от Австрия, за да се почерпиш след това с Симеон. Когато се подготвяте днеска, така че ще бъде... Бомбонки Моцарт. Ще бъде приятна изненада. Ами това е всъщност чантата, която разработваме, нарича се Good Bag. Фирмата се казва всъщност Be Good, както ти я представи. Това, което правим е награждаваме хората за добрите им дела в ежедневието и го правим по за много забавен начин. Тоест, това, което се опитваме да направим е да мотивираме хората да преизползват чантата си възможно най-ново. Всеки път, когато ходиш да пазаруваш,
можеш да сканираш чантата си и да засадиш дърво или да събереш пластмасови отпадъци от океана. Също така може да направиш нещо добро за себе си, примерно да получиш отстъпка в някои от избраните магазини. И как функционира това нещо и къде всъщност е магията? Значи, вие, сигурно, Георги, ти си виждал много чанти, които изглеждат по такъв начин. Да. Това текстилени чанта. Текстилна чанта, 100% биопамук, но интересното на тази чанта е, че има NFC чип. И това всъщност е същата технология, която се използва при безконтактното плащане. Значи, когато ходиш прямо в магазина и си платиш безконтактно, това е подобна технология. Не, тук но... има магия. Ага, точно така. И с, всъщност има апликация на телефона, която се нарича GoodBag и с нея можеш да сканираш този чип. И когато си в магазините, можеш да вземеш или отстъпка, или да направиш нещо добро, да поддържаш някои от социалните проекти. И ако искаш, мога да ти направя кратка демонстрация. Да, да, ще бъде абсолютно, ще бъде абсолютно страхотно. Вау, първо много ти благодаря за подаръка, изглежда страхотно и много се радвам, че сте хора, които им пука за природата. Нас с не да ни пука за природата. Наистина и, не, да, тук имаме някакви пластмасови бутилки, но си говорихме, че някъде да мием в момента чаши. И даже тази сутрин, докато се подготвих за да дойда насам към нашето интервю, буквално преди няколко дни беше тук там кошера. Тук там е общността на българи, които са били или са зад граница или тук. Дали са учили там, дали са работили и те правят един път в годината техния кошер. Всъщност събират така много интересни хора. Тази година имаше онлайн. Един от тези лектори тази година беше Радина, която е, нали, момичето от Оригами Бота, от Дефолт, заедно с Пещо, които правят този страхотен продукт, който също има за цел, нали, хората да преизползват бутилката си за вода. И си представя колко яко би било на свърхчовека да има бутилки от Дефолт, които гостите пият от бутилки от Дефолт. Или със сигурност аз съм човек, който непрекъснато използва такива турбички и не си купува. Нали, освен ако не съм тотално забравен, наистина трябва да купя нещо в магазин, което много рядко се случва. Дори в раницата си носи винаги така турбичка от някое събитие дори, но е текстилена и сега ще има още по-голям стимул да си маркирам всички ходения до магазина. Това ще ме накараш да харча повече пари. Но ще правиш по-добре за околната среда. А може да спестиш нещо, кой знае. Да, смисъл, да, зависи в кой магазин ходиш, да. Супер, да. Ами, ти ми го демонстрира това в Lidl бяхме преди малко. Да. Може ли да покажеш как реално това нещо работи на нашите зрители? Има GoodBag апликация, която е безплатна, значи за крайните потребители напълно безплатна. И на картата може да се видят абсолютно всичките магазини, в които може да се пазарува в момента, но също така и супермаркети, които са наоколо. Примерно, ти видях, когато бяхме в кварталния супермаркет, също успяхме да използваме чантата там. И веднъж в даден супермаркет можеш да направиш няколко яки неща, т.е. можеш или да подкрепиш околната среда, или да направиш нещо хубаво за нашата околна среда, или да вземеш отстъпка за себе си. Изборът сега в твоите ръце, Георги, какво би искал да направиш? Да засадиш дърво или да... Бих искал да засадя дърво. Окей, това е много хубаво. Това, което трябва да направи, това функционира единствено само когато съм в магазина, има geofencing. Трябва да сканирам чантата си и това става по много готин начин. С един wow ефект вече съм засадил дърво. И как всъщност това се случва, нали? Как така съм засадил дърво изведнъж от една апликация, от една анимация тук? Всъщност това, което се случва е, ние работим с две неправителствени организации, които се наричат WeForest и One World, One Ocean. WeForest засаждат дървета навсякъде по света. И в момента работим с един проект в Замбия и в Танзания, където се засаждат дърветата, контролират се, нали, дали са засадени правилно, вижда се, нали, след 20 години какъв ще е ефекта и засаждането на дърветата е най-ефикасният начин да се борим срещу глобалното затопляне, защото това е един от най-големите проблеми. И това, което се опитваме да направим с GoodBag е замърсяването с пластмаса и глобалното затопляне. Това са два огромни проблема, които аз и ти не знаем къде да тръгнем да се справим с този проблем и да се опитваме да го решим по някакъв начин, но ако има някаква общност или нещо, което да ни обединява и виждаме един друг какво успяваме да направим, това го прави като много мощен инструмент, за да се бориме с това нещо и точно това се опитваме да мотивираме хората
да правят с всяко едно действие, защото дори малките дела в деня, колкото и да се чувстват като капка в океана, всъщност могат да допринесат изключително много, не само за не само с въздействието си чрез делата, но и чрез огромното въздействие, което имат и върху човешката способност да взимаме решение. И това всъщност е и психологически малко от бекграунда на това, което правиме. От колко време го правите? Ами, преди близо 5 години се роди първата идея, но целият проект протече по един много, много интересен начин. Много готина историята. Аз се запознах с моя сътрудник, с моя съосновател и сътрудник, съдружник преди 5 години в един Facebook чат. Просто той питаше, бе, има ли някой, който познава нещо за касови системи и подобни неща. И аз му казах, бе, виж какво, аз съм... Програмирахме тогава с моите колеги на касова система с дигитални менюта за ресторанти. Беше много, много интересен проект. Поради една и друга течение на обстоятелствата не се реализира точно както се бяхме амбиционирали. Но същевременно така си писахме в началото, нали? Аз направих няколко скици в моята тетрадчица и си казах, абе, това също си има доста потенциал и това, което той ми сподели е... Запознах се тук с едни... той завършил икономика, Кристоф, и запознах се с едни теории, които са много интересни, как да мотивираме хората да правят добри дела, как да ги посръчкваме, и цялото нещо е от една теория на Ричард Тауър. Той е Нобелов лауреат, получил Нобелна награда по икономика преди няколко години. Точно за неговата теория, казва се на английски nudging, но... Часам книгата. Много яко, nudge и misbehaving, това е другата книга, която всъщност носа. И това е една от теориите, които много, много ми харесва. Nudge, ако може да го преведем на български, едва ли е нещо като потуфане, обаче аз... Побутване. Побутване. Така е преведена, казвам, на български книги. Побутване. Аз си го казвам сръчкване, защото нали, някак си се слакат някой да дойде при теб и да те бутне и да ти каже, бе, айде направи това по-добре. Смисъл, не използвай пластмасова бутилка или пък не замисли чантичката, не си купуй найлоново пликче. Нали? Айде, бе, какво ти коства? А пък същевременно можеш да направиш нещо добро за околната среда. И точно такива малки действия, микродействия, които те насочват някакси като житейски компас в живота, могат да ти дадат едно много забавно и удовлетворяващо чувство, като когато се опитваш да направиш нещо, което е толкова мащабно и извън твоята рамка като индивид. И това е всъщност е психологическата теория зад продукта. И моят бекграунд е в Usability Engineering и бекграунда ми е всъщност информатика. И това, което винаги много ме е впечатлявало, е взаимодействието или интеракцията, нали, между компютър и човек и начините, по който това може да се осъществи по по-готин начин. И винаги е много интересно, когато имаш някаква апликация или някой софтуерен продукт, нали, да имаш много добър usability engineering, да можеш по някакъв начин да усъвършенстваш продукта. Но всъщност чаленджа или това, което беше интересно в този случай, беше, че имаш физически продукт. И това прави интеракцията много по-готина. Защото това, което забелязахме, е, че самият ефект от това да сканираш чантата с телефона си и че телефонът ти може да го прави това нещо и че ти всъщност си говориш де-факто с чантата и чантата ти говори на телефона, това е нещо, което кара много хора да възкликнат: вау, това е супер яко, не знаех, че телефона ми може да го прави това нещо, а същевременно, вау, аз мога всъщност да траквам и да мога да следя колко пъти съм си преизползвал чантата. Абсолютно всички тези неща, които имаме апликации за примерно за фитнес, когато ходиш да тренираш, имат супер много апликации, които следят, нали, колко калории си изразходил, колко калории взимаш. Има за апликации за примерно за банкинг, за електронно банкиране, където постоянно можеш да следиш своите финанси и да получаваш препоръки какво да направиш с парите си, но всъщност от екологична гледна точка нямаше никаква платформа, която да ти каже: абе, направи това днеска, примерно използвай градски транспорт, по-яко е. И ако използвам градски транспорт, аз съм спомогнал с нещо за околната среда, спомогнал съм и за себе си, де-факто и за моето бъдеще, и за общото ни бъдеще. И оттам се зароди идеята, и той беше тръгнал да експериментира с някой от моят основател Кристоф, беше тръгнал да експериментира с някои от идеите. И нещо, което беше видял, е, че хората много се кефят да си преизползват чантата.
И когато се запознахме, решихме да го геймифицираме по някакъв начин. И тогава просто с течение на обстоятелствата, аз имах пред бюрото си, точно когато телефонирахме, имах няколко NFC чипа. Но казаха, бе, знаеш ли какво? Мислил ли си си, знаеш ли за NFC технологията? Тогава тя беше още доста по-млада. Може да по някакъв начин идентифицираме всяка една чанта по-отделно и да го направим по по-интерактивен начин, да бъде нещо физически продукт, с който можеш по някакъв начин не само си го носиш, но да по някакъв начин да интерагира и с други устройства. Mm. Това всъщност, което е имало бекграунд. И с течение на обстоятелствата почнахме с пилотен проект. Първоначалната версия на чантата изглеждаше всъщност, това е едно от най-яките неща, които си си носа също. Това е една от първите... Еха! Това е един от първите прототипи, който имах и това ни е всъщност и слогана Think Outside the Back. И всъщност, тъй като сме хора, които обичаме да си преизползваме нещата, затова и моята чанта е в такава кондиция. Аз ходя и на плажа с нея, ходя дори в самолета, като ръчен багаж понякога я взимам и ходя да пазарувам. И това беше всъщност началото и логото беше, нали, беше много... Малко по-технически беше продукта, не беше толкова лайфстайл ориентиран. И това нещо, с което това беше всъщност първия прототип, с който тръгнахме да експериментираме дали това въобще става, и видяхме, че има наистина хора, които ще си вземат чантичката със себе си, ще отидат в даден магазин, и бяхме сложили в 5 магазина в центъра на Виена по един таблет. И на този таблет можеше да си сканираш чантичката и всеки път, като я сканираш, нещо се случва, или се засажда дърво, или си виждаш, вау, тази чанта е преизползвана вече 10 пъти. И по този начин хората се чувстваха много яко и самите дори собствениците на магазинчетата се чувстваха и те много яко, че продават такъв продукт, че хората идват специално само за да си сканират чантичката в този магазин. И това беше доста успешен пилот, но това, което също научихме, е, че всяко едно нещо, което има нужда от хардуер или има нужда от някакъв мейнтенанс или поддръжка, коства доста време и ресурси. И това беше един много хубав пилотен проект, който успя по някакъв начин да валидира. Да валидира нашата mm-hmm. идея, но в много малък мащаб. А следващата стъпка вече беше много амбициозна. Искахме да скалираме, защото окей, е в една търговска улица да има такова нещо, но нашите амбиции са Европа, САЩ, по възможност и целия свят. И затова имахме много добрата възможност и сме много благодарни на IKEA, които успя да събере екипа ни още по-плътно. И с Кристоф бяхме 3 месеца в Швеция, бяхме поканени да участваме в една акселераторска програма на IKEA, IKEA Bootcamp. И там бяхме 3 месеца в едни много готини бунгала в гората, където бяха доста basic условията, no. Но пък беше супер забавно, беше с супер забавни екипи. Имахме хора от IKEA, от абсолютно всичко, от supply chain до логистика и също така product, които ни помагаха във всеки един етап на доразвиването на продукта. Те видяха изключителен потенциал в това нещо и някакси също имаше доста добра, доста по някакъв начин ценностите доста се приплитаха в даден аспект. И нещото, което всъщност тогава отключи сегашния продукт и което успя да развие продукта до тази степен, беше момента, в който Apple отключиха NFC функционалността на телефоните си. И в този момент просто цялата нужда от хардуер, от поддръжка, от всякакви такива неща, просто изчезна и казахме, защо всъщност не си сканираш чантата със собствения си телефон, което направи продукта достъпен абсолютно навсякъде. Добър тайминг, бих казал аз. Перфектен тайминг беше и трябваше ни още известно време да реализираме и тази идея, но също време успяхме да спечелиме доста големи клиенти в миналата година. Един от тях е Денър, чиято всъщност чантичка аз донесох. Тя е също един прототип от чантите, които имаме. Те имат верига в Швейцария, която е с 800 магазина. Те е доста много сме благодарни, че те повярваха в идеята още отрано и казаха, дайте да го направим това нещо, и беше супер. Отзивите бяха прекрасни. Сега ще поръчаха и още чанти, което е много готино. Защото ще има още повече хора, които ги ползват.
И също времено успехме да се свържеме с Heathrow, летище Heathrow, които са също много голям партньор. За съжаление, заради COVID, използването на трубичката там доста намаля заради намаляването на полетите, но съм много щастлив. Как се ползва така трубичка на летище всъщност? Ами всъщност с тях направихме един малко по-различен проект и това бяха преизползваемите трубички за козметика, за които супер. Се... не знам дали ги знаеш, те са едни зиплок трубички. Да, разбира се. Всеки ги знае, който е летял с ръчен багаж. Те се раздават безплатно на летището и в Heathrow летище Heathrow, където има 80 милиона пътника на година, над 80 милиона, най-голямото летище в Европа, всъщност част от тези трубички биват използвани само за един полет и след това биват изхвърлени в бокука. Тоест има повече трубички на година, изхвърлени в околната среда или в бокука, отколкото има трубички, които такива пликчета, които биват преизползвани. Отколкото има хора, които въобще пътуват на Heathrow, т.е. повече от 80 милиона трубички просто се изхвърлят. И това е много... ние си казахме, бе, имаме опит в това нещо, дайте да направим пилотен проект. И се събрахме на едно състезание и там успяхме да ги убедим в тази идея. И те наистина са хора, които вярват, че това нещо може да се случи. Значи това е също изключително важен фактор, да имаш и партньори, които наистина... И те пушват, и ти ги пушваш, и искаш наистина да се случи това нещо. Не е само просто един гимик или просто някой маркетинг тактика, ми е гледат всички в перспектива и то дългосрочна перспектива, не е само как да... Това е много яко. Просто аз винаги в подкаст съм вярвал, че хората, които искат да подкрепят проекта или хората, които искат да взаимодействаме, да правим някакви неща заедно, включително и гостите ми, те идват в точния момент и идват хора само, които са така се чувстват, как да кажа, все едно има свързване. Не може просто някой да дойде тук за един път, идва, казва нещо и си тръгва или тук да си изпее, каквото има да си изпее. Ми хора, с които общувам, хора, с които всичко случва с лекота, те разбират защо го правят, защо ми е важно да разказвам тези примери. Аз много бързах наистина да те хвана в България, защото начинът, по който разсъждаваш и това, което ми казваш сега за тези неща, не ги знаех. Специално и за Heathrow, и за IKEA, е много, много ценен. Как някой използва знанията си, технологиите, които са на разположение и всъщност с екип създава нещо, което помага на природата. Помага на природата да се възстановява и да не я мърсим, да не я цапаме. И аз и не да хвърляме разделно, както казах. Стараем се и ние полагаме усилия. Имаме бамбукови прибори вкъщи, бамбукови сламки, метални сламки също имаме. Нали, не ползваме такива неща за еднократна употреба, имаме кутии за храна и всякакви такива неща, които, да, наистина, както ти каза, това са капки в морето, но ако всеки слага по няколко капки в морето, то всъщност става много бързо, много пълно, което е супер. Седих се и за Никола от Гората БГ, знаеш ли? Мисля, че съм чул за проекта, но... Прекрасно. Ще се свържа с него. Перфектно. От много време става дума между мен и него да го поканя да седне на стола на свърхчовек, да бъде свърхчовек в подкаста. И след този разговор, който имам с теб, мисля, че вече и контекстуално можем да прехвърлим, защото той прави много хубави неща. Засажда дървета в България. Той засажда стотици хиляди дървета в България. И е велико това. Така че, Ники, ако слушаш този епизод и гледаш, ти си следващия да знаеш. Иска да те питам, понеже аз самия съм бил в авиацията, в логистиката и знам, че тези турбичките на летищата, всъщност, те са нещо, което ти реално си получаваш козметиката, тя се пакетира, ти, нали, не може да, не е препоръчено да отваряш преди да си стигнеш крайната дестинация. Нали? И след това вече тя се отваря и се хвърля. Но как това, което вие създадохте, е преизползваемо? Тоест, един вид, как хората сещат да го носят обратно с себе си, когато пътува? Ами то си е преизползваемо само по себе си. Значи една така трубичка ти може да използваш и 50 пъти, и 100 пъти. Моята, примерно, тази, която аз си използвам за краткосрочен полет,
Тя изглежда по ужасен начин. Значи да. В нея се разливало какво ли, несигурно. Но още си държи и още се заключва. Това, което направихме с Хитрове, сложихме просто един QR код върху всяка една такова пликче, което можеш да сканираш. Не е нужно да имаш апликация, не е нужно да сваляш нищо, просто сканираш пликчето и по този начин правиш също, даряваш определени зелени точки на една организация, която се казва CARE, която е партньор на Heathrow, и целта е по този начин те мотивира да си я преизползваш. Тъй като също е много готино, в смисъл по някакъв начин да интеригираш, да има интеракция между продукта и самия себе си. В смисъл, аз мога да си, също което споменах и за Goodback, абсолютно същата мотивация, аз мога да си комуникирам с тази трубичка и мога да видя в реално време, окей, преизползвал съм я вече 6 пъти, участвам в томбола, дарил съм определени точки на тази организация и всеки път, колкото пъти повече го правя, правя нещо добро за себе си и за околната среда. И това е нещото, което е мотивацията всъщност за абсолютно всичките продукти и това е което правиме в цялата фирма в Bigood. Е всъщност да по някакъв начин да взимаме продукти, които са може би от ежедневието или някои действия, които от ежедневието, които могат да направят по някакъв начин добро въздействие върху мене, тебе и върху околната среда. И по някакъв начин да награждаваме хората за това нещо. Защото това е също много важно нещо. Награждаването действа много, много по-добре, отколкото наказването. Тоест, съгласен съм. Един от примерите, който мога да посоча е в Великобритания има много добра политика за това да се махнат най-лоновите трубички примерно от магазините. И има наистина на високо ниво, има много добри амбиции за това нещо, но за съжаление в самата начина по който е имплементирано в момента не е много добре. Отиваш в магазинчето и имаш, ако си забравил трубичката, може да си купиш една и тя струва 10 или 15 пенса. Mm-hmm. Което е, ако в момента просто искаш да се прибереш вкъщи и просто трябва да купиш 2-3 неща и не ти се занимава с това нещо, какво са 15 пенса, нали? Какво са там 20 стотинки или 25 стотинки? Но всъщност това пликче го преизползваш след това 20 минути най-много, свърляш го в бакука и то след това как се разгражда и къде отива след това, ти всъщност не го осъзнаваш, но то е в нашата екосистема. И следващия път, когато примерно отидеш на ресторант и ядеш риба, или пък примерно когато отидеш в морето или си поръсиш сол върху храната, там има вече микропластика и нанопластика, която е, не се знае колко е полезна за нашия организъм, тъй като не е нещо естествено. И начина по който мотивираме хората всъщност е да им кажа точно да ги посърчкваме и по този начин да ги награждаваме, не да ги наказваме. Защото наказанието, ако представи си, че всички тръгваме да се наказваме за това, дори за малките дела, ако всичко бъде око за око, накрая, нали, ще останем слепи. Агресията ражда агресия, аз съм абсолютен факт. Абсолютно съгласен с това. И няма да имаме нещо, което да ни обединява, да направим нещо, да се справим общо като общност с проблема на регионално ниво, дори а вече трябва и на глобално ниво да се действа. Защото проблемите са тук и се виждат вече части от тях. Нали? В смисъл, летата почват да стават по-топли, екосистемите се стават доста по-замърсени, тонове пластмаса да се изливат само в нашето Черноморие, което нещо, което не ми харесва. В смисъл, това е нещо, което аз и то зависи искам от мен, да го променя. И то зависи от нас. И да зависи, не си да. Схвърляме, да не си купуваме, да не изхвърляме тази пластмаса. Точно така. И ако мога по някакъв начин да накарам няколко човека да променят начина си на живот по някакъв начин, не е нужно да е по перфектен начин, не е нужно. Ти си супер идеален пример, това с много ме зарядва, като чух за бамбуковите вилички, за всичките тези неща. И аз имам трубичка с бамбукови прибори, които ги нося със себе си, когато се взимам неща. Даже в Гърция бяхме с тях. Ага, не да ги беше села с нас. Супер, супер яко и това е нещо, ако мога да по някакъв начин да се докосна до тебе и до твоето, така да се каже, сърце по някакъв начин и да апелирам към тебе, дори по най-малкия възможен начин, това въздействие е много мощно, защото от там нататък ти имаш всъщност силата да въздействаш и на други хора, а има и хора, които са вече са на по-високи нива, които взимат решения, които
въздействат вече на много повече хора. Тоест, дори с едно малко действие ти можеш да, да промениш начинът на мислене на много по-голяма група от хора. Чрез, така да се каже, една верига от решения, които биват вземани. И това е, това е много, много, много яко, между другото, за, за Zero Waste. Аз виждам, че Zero Waste, не знам на български точно как се превежда, мисля, че без отпадък. Безотпадъчна култура, нали, което е без отпадъци. Това е много готина култура. Аз виждам, че навлиза и в България. Това е тренд в цяла Европа. Да, не знам дали знаеш, има един стартъп български кафе, които правят ядливи чашки за кафе. Да, всъщност с тях и с Радина се запознахме в Германия на едно изложение, беше организирано от Audi, и там те представяха продуктите и бяхме много, също бях и горд, че има три представители от 8 стартъпа, които бяха всъщност от България, което е изключително готино, защото мисля, че България има много голям потенциал и мисля, че не си даваме достатъчно сметка за това какъв потенциал има в България и за това колко... Потенциал като хора или потенциал като идеи, като потенциал, какво имаш предвид? Ами и двете, защото без хората няма да има и тези идеи, които се раждат. Значи, това е, имам чувството, че по една или друга причина, за добро или за лошо, начинът, по който сме израснали в България, всъщност ни кара да бъдем и доста креативни в някои от решенията си. Ще те питам. И това виждам, че успяваме да по някакъв начин да... Тази креативност успява да се... По някакъв начин да се... Да се превърне в също в начин на мислене. И това е нещо, което виждам, че в всеки един от нас има доста голяма капка креативност и иновация. И когато тази енергия бива съсредоточена в нещо позитивно, се раждат изключително яки неща. И примерно тази чашката, която се хапва, това е страхотна идея. Аз толкова нещо, което всъщност много, много бих искал да променя след чантата, всъщност и при използваемите чашки за кафе, където всъщност да можеш да отидеш с чашката си и да можеш да си налееш някъде. И по този начин, примерно, да получиш отстъпка за сутричното си кафе, когато отидеш в... Те дори Starbucks дават отстъпка, ако отидеш собствена чаша, което е супер. Това е яко, нещо, което... Е по-добре. Много по-добре, по-добре от нищо. Да, и нещо, много, това са много добри първи стъпки. И ако това се въведе като култура и като стандарт вече, всичко останало, което вече е пластмасово, което е за еднократна потреба, вече изведнъж ще се чувства не на място. И хората ще го убягват. И това е всъщност е хубаво, в смисъл, че се развиват по тези неща, по този начин нещата. Да, съгласен съм. Добре, по принцип в Свърх човека обичайно започваме от твоята история. Тук вече стигнахме до продукт, който се създали, и пак се върнем на компанията малко по-късно. Разкажи ми, ти откъде си в България, какво си учил тук, как си избрал какво да учиш, какво образование да имаш, защо избра Виена, и после за твоето пътешествие ще си поговорим и как твоето пътешествие всъщност те формират като човек и са те формирали до сега. О, вау, ами ще се опитам по-накратко. Не е нужно да е накратко, имаме време. Да. Но роден съм в София и съм израснал и съм обучен тук, мога да кажа. Образованието, което получих тук първо в СМГ и след това в 73-то училище в София, ми даде много добър старт в живота, мога да кажа. Бях много подготвен дори спрямо моите европейски колеги след това, когато отидох да уча в Виена. Всъщност причината, поради която исках, поради която отидох в Виена, беше заради следването там. Имаше специалност, която се нарича медийна информатика, която не я предлагаха нито в България, нито дори много малко места в Европа тогава. И това е нещото, което наистина ме грабна, тъй като обичах да се занимавам с компютри, имах интерес към програмиране, към медии, към поведенческа психология, към също и психология на възприятието. И това са бяха вни такива интердисциплинарни фактори, които много ме грабнаха. И нещото, което най-много ме грабна в този тип следване, беше
интеракцията, експортивната интеракция с продуктите, как се правят продукти от нищото и начина на създаване на прототипи. И това е нещо, което аз през годините може би го усвоих като скил и ходих на изключително много хакатони, където печелихме разни малки награди или ни поощряваха с нещо, къде имаше, примерно, едно спечелихме джаги, на друго спечелихме смарт часовник и телефон. И по този начин също всъщност успях да се събера с доста хора, които мислят по много по някакъв по-креативен и иновативен начин. И другото нещо, което също много ми помогна в следването, беше една програма в Техническия университет в Виена за предприемачество и иновации, която доста ми помогна да съм тук, където да съм в момента, да съм тук, където съм сега. И това беше всъщност един от ключовите фактори. В Виена се запознах с стартъп сцената, която е много активна, не е толкова голяма, колкото в Берлин, но се запознах с всякакви хора и това по някакъв начин промени също идеите ми за това как се прави бизнес в даден момент. И се запознах след това и с концепта за социално предприемачество, нещо, което съм много, много горд да кажа, че ние го правиме по даден начин. За може би какво да обясня малко какво е и социално предприемачество, защото това е нещо, което някои хора имат различна дефиниция, но общо взето, ако имаш обикновен бизнес, имаш бизнес модел, т.е. примерно купуваш нещо, препродаваш го и по този начин печелиш нещо в процеса, или пък примерно имаш услуга, която я предлагаш и чрез предлагането на тази услуга генерираш някакъв value или някакъв плюс за хората и по този начин има някакъв профит и за тебе и за хората, на които предлагаш услугата. И това е всъщност в една или друга форма бизнес модела на всяка една компания, погледнато от малко по-различна перспектива, не в стандартната икономика. При социалното предприемачество имаш допълнителен модел, освен бизнес модел, имаш така наречения impact модел, който е модел на въздействие. И това въздействие може да се измери по много дименсии. Може да бъде в социален аспект, може да бъде в технически аспект, може да бъде нещо, което помага на околната среда, може да бъде нещо, което помага на мен и на тебе, може да бъде нещо, което помага на нашето общество тук, може да на регионално ниво, може да на глобално ниво, но в даден момент бизнесът си е бизнес, т.е. генерира пари и генерира ползотворности за хората, които са въвлечени в него, но същевременно прави нещо различно. И това нещо ме грабна изключително много като идея. Значи, можеш да продаваш ябълки на пазара, което не е лошо нещо, но ако само купуваш и препродаваш нещо, или това ти е идеята за бизнес, е нещо, което е доста като устарял модел и мисля, че обществото ни като цяло може много повече. Говориш за принос. За принос, да. Това да бъде, да имаш наистина въздействие и това да ти е импакта. И това, което всъщност също ме грабна в последните години, беше на Обединените нации, те имат няколко цели за въздействие на околната среда и на света, за развитие на света. И с част от тези цели се опитвам да се идентифицирам и аз и се опитвам да направя нещо. Моята мисия лично в живота, примерно да създаде 1 милиард дървета. Дали това ще стане с Goodbag, дали това ще стане по някакъв друг начин, дали ще се случи по стечение на обстоятелствата по някакъв друг начин. Аз знам, че това за мен е нещо като лична цел и го преследвам по всякакъв начин. И ако мога да правя бизнес с това нещо, това е перфектно. Това е един супер баланс, който бих искал да мога да мотивирам и повече хора да се включат по някакъв начин, особено ако имат се занимават с предприемачество или някакъв тип бизнес. А ти ли избра, това ми е много интересно, като каза и като препоръча толкова топло Техническия университет във Виена и това тази конкретна специалност за предприемачество и иновации. Ти ли избра или тя те избра теб?
Ами, смисъл, как попадна там? Защото ти каза, че тук си, нали, тук си учил в гимназия за изучаване на чужди езици, нали, 73-то е с немски език. След това отиваш в Виена, там записваш медийна, медийна информатика, да, което си е, нали, то си е IT related. Не е свързано с, нали, предприемачеството, а по-скоро икономика. И как всъщност се оказа там? Ами, това е много, много интересно. Също, всъщност, нали, ти споменах, че имах много хора около мен, които бяха от стартъп сцената. И в даден момент просто имаше лекции в университета, където имаше супер известни хора. Спомням си, бях на една лекция, мисля, че на Херман Хаузер, човека, който е основател на ARM процесорите. Сигурно всеки един от нас има един такъв, базиран така архитектура в джоба си, има един такъв процесор. И въздействието на този човек и начина на мислене просто ме, по изключител начин ме докосна просто, да. И имаше също много други лекции, които просто веднъж в месеца се случваха. И накрая се оказа, че всъщност тези лекции са част от една програма за предприемачество и че в тази програма има още повече такива лекции. Има още повече хора, които са въздействали по някакъв много готин начин на въобще на това как е оформен нашия свят. Говорим за доста по-глобално ниво, не само за регионално ниво. И имаше тази програма, всяка година избират по 15 човека, които да участват от целия университет. И аз кандидатствах и успях да убедя хората, които правят програмата, че това е моята мисия в живота и че искам да се занимавам точно с това нещо. И като пилотен проект в тази програма, всъщност успях да представя и Goodback, което беше много готин матч. Беше много готино нещо, което се случи. И другото нещо, може би, което много ме подтикна да се занимавам с такъв тип проекти и с бизнес, беше и пътуванията ми, защото след университета и дори по време на университета исках да пътувам просто около света и имаше момент, в който се бях сел само с една раница, видях колко малко неща ти трябват, за да живееш с една 40 литрова раничка. И преброих си нещата, които бях взел със себе си и почнах да обикалям Югоизточна Азия, Мексико, на доста нисък бюджет, мога да кажа. И всъщност, когато успях да се освободя от това да имаш апартаментче, от това да имаш мебели, от това да имаш някакви неща, които материални, дори нематериални неща, които да те дърпат на някъде или те закотват на някъде, успях, може би, по някакъв начин да усета един аспект на свободата, която не мисля, че може да се премери по някакъв друг начин да се квантифицира, нещо, което е, трябва да просто да се пуснеш по вълната и да го усетиш. И това обикновено се случва, когато пътуваш сам, особено solo travel, след около 4 седмици някъде си в... Примерно си в джунглата в Мексико или си някъде в Югоизточна Азия и си казваш, да, имам в момента свободата, освободен съм от много неща, няма неща, които да ме правят зависим от, които да бъда толкова зависим, това е един тип свобода, която много ми харесва. И всъщност нещото, което е много свързано и с философията на стоицизма, е също нещо, което по някакъв начин може би е повлияло в това нещо да разбера кой съм или какво искам или как да се развивам от там нататък. Това повлиява и решенията ми в ежедневието. Голяма част от хората се идентифицират с предметите, които имат и с позициите, на които се намират. Даже в момента чета и слушам, това е маркетинг, This is Marketing на Сет Годин. Изключителна книга и той точно за това говори. Докато ти разказваш в началото за това как по-малкото вещи те карат да цениш повече, поне аз така те разбрах, че цениш повече от другото, от другите неща, които имаш около себе си. Пък се върнах на Грег Макюан, на Essentialism, там, и концепция, там за първи път се сблъсках с Less is More, и по-малкото всъщност е повече. И пак един такъв пример, че тази книга и това, което ние с Неда вкъщи сме си, понеже един път сменяхме квартира и когато се преместихме в новата квартира, имаме прекалено много неща. Връщам се от Германия, след това се връщам от Германия и тя казва,
всичките дрехи къде ще ги сложиш? Аз не се връщам, аз се връщам с един куфар и с един сак, не се връщам с нали, един камион дрехи. И реално всеки път, като си отворя гардероба и като си погледна ризите, и съм такъв, аз съм сигурно 20 ризи. Не съм обличал риза сигурно от, не знам, от половин година сигурно не съм обличал риза. И си казвам, аз нямам нужда от всички тия неща. Наистина човек трябва да си дава сметка сега стана страхотно, че повечето хора нямат телевизори. Тоест, вие избирате какво да гледате, кога да гледате, не някой да ви налива неща в главата. Ние имаме телевизор, на който си пускаме през HDMI, Netflix и такива неща, но това е различен тип телевизия. Mm-hmm. Нали? И може би книги и знания и преживявания са нещо, в което бих искал да инвестирам най-много. Да, това е много добра стратегия. Аз се опитвам да я преследвам колкото се може по-активно, защото да, има смисъл, не съм този, който може да казва на хората какъв начин на живот да следят или... Ти го правиш личния си пример. Ти не го казваш на другите да го правят. Никой не е задължен. Аз просто мисля, че съм открил нещо за себе си, да, което е много индивидуално според мене. Ако това може да помогне на някой друг, супер, но виждам, че има много хора, които това не е начин на живот за тях и това е напълно окей. Но за мен това беше една трансформация, която ми показа колко малко неща ти трябва в живота, всъщност, и колко е хубаво да се освободиш от много зависимости, материални, нематериални и каквито и да било неща, за да може да ти даде някакъв тласък в живота, защото тогава си на едно, как да го нарека, на едно освободено място, където от там нататък всичко е нагоре. Един вид. В някой момент просто се чувства това. Не, за мене беше една такава реализация, че беше доста променяща трансформация. Да. Това е, да. Надявам се и аз, всъщност, нали, което веднага, може би, ако те разбирам правилно, нали, това не значи да нямаме телефон, да нямаме някакви предмети, които са ни важни или всеки има мечтал за нещо. Но да си даваме сметка за колко от малко от другите неща, които имаме в живота си, нали, реално не ги ползваме. Понеже в момента много искам да си взема такъв слоу кукър за вкъщи. И новия слоу кукър, примерно 300 лева. И аз отварям OLX и съответно чета. При някакви хора ги продават за 150 лева и пише, точно два пъти съм го ползвал и само седи и събира прах. Това е един тип. По този начин много лесно може да разберете кои предмети наистина нямате нужда от тях. Но това не значи, че няма някой друг, който наистина би ги ползвал всеки ден. Да. Веднага мога да дам, примерно, имаме мултикукър вкъщи, такъв, не мултикукър, а домашен робот, който ние го ползваме всеки ден, сигурно това. Като блендър, като за салата, за всяки неща, които се готвят вкъщи, буквално всеки ден се ползва нон-стоп. И то е някакъв преизползван, ремонтиран и така нататък, но нали, трябва да си даваме сметка от кои неща имаме нужда наистина и кои наистина ни правят живота по-добър и по-качествен. И това със сигурност не са повечето неща, а са по-малко, но конкретни, които наистина ние използваме. Примерно моят мотоциклет, от който буквално не слизам, защото така се опитвам да не карам автомобил, да не създавам проблеми за паркирането, още задръствания и така нататък. А и просто това ми спестява страшно много време. Автономността, да. Задължително това е също една форма на свобода, която аз оценявам много. Супер. Така че мога да разбера за това нещо. Да. Пътувал си много по света, но преди да отидем натам, искам да питам за книгите, за да не забравям, защото аз леко зачеркнах темата. Помолих ти да донесеш книга, която би искал да препоръчаш. Ти ми каза, че не можеш да донесеш една книга. Аз физически, за съжаление, тъй като гледам да пътувам също и с много малко неща, затова си нося и просто и букридера на всяка със себе си и мога да си го чета където общо заето има малко светлина. Мога да си отворя просто и да си прочета. Ти ми помоли да си да представя няколко книги. Ще се опитам да ти споделя за някои от тях, които не съм ги чел сега, но съм ги чел примерно преди 6 или 7 години, обаче са ми помогнали изключително много. Тоест, по някакъв начин, събирайки, поглеждайки назад, събирайки знанията от тези неща, те са много често за self-improvement или пък за начин, по който се прави бизнес.
По някакъв начин, събирайки всичките тези точки, успя да се формира изречението, което казва: това искам да правя в момента, това е, това са точно правилните източници за мен и това за мен е много добре функционира. Всъщност една от книгите ти спомена Misbehaving на Ричард Талер, което малко повече като автобиография може да се каже, нали, в смисъл има много интересни неща, които обяснява, но тя много ми харесва, защото в нея самата поведенческа икономика се занимава точно с това как взимаме решения, от когнитивните фактори, но също така и емоционалните фактори, защото в стандартната икономика всеки бива разглеждан като ти си Георги, ти си рационален човек, ти като си купиш чашка кафенце всъщност за вкъщи от пластмасова чашка, ти си рационален и знаеш последствията на това нещо, но всъщност в съвременния свят това не е, не се случва точно така нещата. Как е произведено кафето, откъде е произведено кафето, кой е работил над това тези кафени зърна да достигнат до тебе, как е произведена чашката. Тези всичките неща са фактори, които ти би трябвало да се сещаш за тях, но нямаш капацитета да го направиш. И в тази книга всъщност той обяснява точно за рационалните решения и колко ирационални всъщност са хората, когато взимат решения, особено икономически. Хората са много емоционални, когато взимат решения. Почти винаги. Да, няма толкова, колкото и да сме стоици в някои аспекти, да. Няма как да... Показвам го, защото ти казваш, нали, че хората не взимат рационални решения и понеже, нали, не казваш това, което реално ни кара да взимат решения, реших да го добавя, защото смятам, че хората може би не си дават сметка за това, че когато им се доеде вафла в супермаркета, това пак е емоционално решение. Това не е рационално решение, защото никой рационален човек не би си купил цигари, никой рационален човек не би си купил, нали, супер висококалорична храна, при условие, че знае, че може да, да си купи салата, да си купи зеленчуци, да си купи плод вместо, нали, тая вафла. Давам такъв пример, за да го интернализирате по някакъв начин, ако това ви докосва. Това е перфектен пример за това нещо. Да. Това е нещо, което бих препоръчал, ако хората просто се чудят как хората взимат решения в икономически аспект. Mm-hmm. Но това, което също много ме мотивира и заглавието на книгата е много интересно и не знам как мога да се преведе Drive, като нещо, което е... Нещо, което те кара да правиш. Да, това е на Даниел Пинк. Даниел Пинк. Тя е много готина книга. И аз, когато всъщност четох Misbehaving, 5 години след като бях прочел Drive, си казаха, бе, всъщност много ми харесва да гледам как хората биват мотивирани да взимат решения и въобще какво правят и всъщност кое е нещо, което ги награждава. Защото ако ти, примерно, не знам, свириш ли на инструмент или... Не, аз по-скоро, колкото съм занимавал с музика, е било свързано с пеене, не толкова с свиране на инструмент. Но сигурно, когато си пял, е имало нещо, което те мотивирало да станеш по-добър в това. В смисъл да пееш по по-добър начин. Да, разбира се. Та, има хора, които примерно се упражняват да свирят на китара или се упражняват по някакъв начин да свирят на музикален инструмент. Обаче в тези хора... Това им е хоби, не им се заплаща това нещо, но те въпреки това го правят. Да. Което е нещо, което трябва да се замислиме, окей, в ежедневието си, когато работиме или на работата, която сме в момента, дали това нещо е всъщност, каква е моята мотивация всъщност да работя или да не работя по даден проблем и всъщност дали плащането е мотивацията ми за моята работа или всъщност възнаграждението от това, което правя като човек, да се развивам, да ставам по-добър в нещата. И тази книга го застъпва това нещо по много добър начин. И също има на Тони Шварц една много интересна книга, която всъщност аз се опитах да я намеря за тази наша среща, обаче не успях да я намеря по оригиналното заглавие. Това е също нещо маркетингово нещо. Тя се казваше Be Excellent at Anything. И намерих в Югоизточна Азия, когато пътувах. Много ми хареса. Имаше супер много научни, също научни изследвания. Научни изследвания, които бяха цитирани там. Много, много цитати. Имаше супер добра библиографията, самата книга.
пак беше, в смисъл пак е мнение за, за много от нещата, но много от нещата резонираха в мене. Mm-hmm. И това също беше нещо, което те се казваше be excellent at anything, но след това преименуваха the way we're working isn't working, т.е. начинът по който работим е не работи. Mm-hmm. И аз е, толкова ми хареса книгата, че реших да я подаря на един мой колега и приятел. И всъщност новото издание достигна при него и той каза, какво искаш да ми кажеш това нещо, начинът по който работим наистина не работи, нали? Поне хората много буквално приемаме нещата. Да, да. Но всъщност оригиналното заглавие Be excellent at anything, т.е. бъди отличен във всичко, което правиш. Mm-hmm. И там има много съвети за това как протича ежедневието ни, как всъщност се зареждаме с енергия от нещата, които правиме, от нещата, които може би, може по някакъв начин, как сме импулсивни хора, как някои от хора, някои хора обичат да работят на вълни, някои хора обичат да работят по в по-равномерно, mm-hmm. но доста като, като в маратона, не като в спринт, yeah. по-последователно. И това много ми помогна да организирам по някакъв начин хаотичен си тогава начин на живот, където много често нещата, които съм виждал, че са на доста първично ниво, които трябва да се свършат в момента или пък дадени задачи трябва да бъдат изпълнени, иначе ще дойде края на света. Това много ме накара да се замисли да си променя тотално парадигмата за това как всъщност нещата се случват и всъщност да, да възприемам и нещата и факторите около мен, които не са под моя контрол по по-добър начин. И последната книга, която бих ти препоръчал и която, тъй като аз съм интроверт по природа, се нарича Quiet и тя е The Power of, of the Introvert in a World that Can't Stop Talking. И тя има много пак маркетингово заглавие, но всъщност дава много добри примери и това е също нещо, което бих препоръчал на хората, които са по-екстровертирани, да се запознаят с нея, за да могат по някакъв начин да намерят диалог с хората, които може би не са толкова отворени или не са толкова не споделят същите виждания, особено в социален аспект за, за живота и това много ми помогна да разбера себе си, да разбера останалите и да мога да комуникирам и по-добре с, с други интроверти и с хора, които са екстраверти и това доста ми помогна. Аз понеже, докато ти отбелязваш книгите, се сетих за разни неща и си ги добавих в Goodreads последните две, да, тъй като не ми бяха в списка за, нали, Goodreads след всички книжки. Нашите слушатели даже би ги поканил да ме, да ме последват в Goodreads, имат линк, има линк в инфото към всеки от един от епизодите. А две от книгите, които препоръча, са препоръчвани от Нина Проданова и Йоцева от ITC. И така беше много интересно, защото просто някакси ми, това ми извика, извикам и епизода с нея, неща, за които си говорихме тогава. И хората, аз самия много се интересувам от психология, как хората взимат решения, защо ги взимат тия решения. Огромен фен съм на Чалдини. Нали? За мен лично влиянието или инфлуенс е книга, която хората трябва да, да изучават, защото по този начин биват манипулирани абсолютно всеки ден. По най, абсолютно по най-простите начини. Но и за много така съществени неща, най-вече от гледна точка на инвестиционни възможности и проекти. Но не само. Така че ти благодаря много, че сподели. Радвам се, че пътуваш с... Аз, лично моя e-reader е таблета. Mm-hmm. Тоест аз го ползвам за много, за много неща. И ако мога да се върна преди малко за вещите, когато го... Тъй като той ми е от една Tombow го бях спечелил на виза. И си спомням как се чувах дали да не го продам. Към си запомня този таблет, мен не ми трябва. И когато остана, така дойде идеята да правя подкаста, той беше на разположение. Нека, окей, този подкаст е тук, за да мога да правя подкаст с него. Не, този таблет е тук, за да мога да правя подкаст с него. И оттам насетне буквално е нон-стоп съм с него. Насякъде на лодката съм с него. Като ходя някъде не носи книги, носи таблета. Той ми е като втори телефон. Имам, нали, дублирана сим карта на него, mm-hmm. и така нататък, ако нещо ми се налага, така че да, тия вещи, които наистина използваме, ги използвам и аз като теб максимално. Да. Добре, да си поговорим малко за пътешествията. В Фейсбук ти пише, че живееш в Лисабон. Всъщност бизнесът е базиран в Виена.
Оле, скажи ми, всъщност, пък с джовката си се запознал в Синеморец. А да, ми това е нещо, което може би е политика лична и вече и на, като част от културата в компанията е, всеки работи откъдето си поиска. И това е нещо, което много ми... Всъщност беше супер добре, когато настъпи COVID-кризата, защото... не защото беше нещо хубаво, което се случва, но един от страничните ефекти, колкото и да беше лоша COVID-кризата, беше изключителната дигитализация на абсолютно всички бизнеси и на абсолютно всички неща, които се случват. И това нещо, което имахме в компанията, беше култура на remote working, т.е. отдалечена работа. Всеки работи където си, откъдето си поиска, откъдето му е комфортно. Има време на време се срещаме за някои по-големи срещи или когато трябва да представяме продукт или с клиенти. Имаме офис в Виена, да, там всичко е базирано. Това във Facebook мисля, че седи там, защото миналата година прекарах 3 месеца, 4 месеца в Лисабон, в точно този манастир, където се бях запознал с там живееш? Там работихме. В един стар манастир, да. И там имаше co-working space и бяхме част от една програма. И беше много готино преживяване, защото всеки вторник имаше много готино парти на покрива на манастира, където се вижда абсолютно всичко и океана, и цял Лисабон. И също, въпреки че е манастир и въпреки че има църквичка долу, хората, които работят там, всичките имат някаква социална кауза, т.е. имат или социални, или импакт стартъпи, където се занимават с изключително готини неща. И когато си в тази среда на такива мислещи хора, парадигмата ти, дори да е един филтър или дори да е един бъбъл, ти се променя много рязко и не само вдъхновението, това, което те натиска повече, ами също така и идеите, защото си подпомагаме един друг. Се пушваме за абсолютно всичко. И там бяхме част от една акселераторска програма, MazeX се нарича, която е една от първите програми. И Лисабон всъщност е един от хъбовете за импакт стартъпи в Европа. Тоест за социални и за импакт стартъпи. Лисабон, според мен, е едно от местата в Европа след наравно с Лондон, може би, където сцената е изключително добра там. Ако искаш да се занимаваш с социално предприемачество, бих започнал от там. Тази култура на работена от всякъде беше доста добро нещо, защото ние имахме вече, когато хората тръгнаха да работят вече в home office и да си работят от всякъде. Аз лично с моята колежка от екипа, дизайнерката, се запознахме на едно парти на един мой приятел във Виена. А преди това бяхме работили заедно вече по някакви проекти, бяхме си обменили абсолютно всичко, бяхме дали, мисля, че телефонирали, обаче не бяхме се виждали лице в лице. Така че бяха изминали около година преди да се срещнем на живо и беше много, много интересно преживяване. Иначе за пътешествията, абсолютно всякъде, където има добра атмосфера, можеш да си сигурен, че бих искал да го посетя това място. Когато си избира място, откъде да работя или къде да заседна за 2-3 седмици, месец, 3 месеца, за мен е много важна атмосферата и хората, да има много добра култура, начин на мислене, да има добра атмосфера. Не знам как мога да го опиша, това е за всеки индивидуално. Но се усеща. Това лято беше примерно в Синеморец. Беше изключително готино. Там имам един co-working space, Studio More, който е... Срещнах изключителни хора там. И това беше сигурно един от най-готините спомени тази година. И с тези хора мисля, че направихме толкова як бондинг, че още си поддържаме контакт и се виждаме дори и сега в София. Това е общо взето за пътешествията. Гледам да избирам места, които по някакъв начин могат да ме вдъхновят и където мога всъщност да намеря и съмишленици по някакъв начин. Това е... Лисабон ми липсва и на мен. Аз съм ходил веднъж там, много ми хареса. Като, може би съм имал в главата си някакво ограничение за Лисабон преди да отида там, но тъй като приятелката ми танцува кизомба и там голяма част, всъщност кизомбата идва от Ангола. Ангола, знаеш, че е португалска колония, общо взето. Всичко е,
цялата музика всичко е на португалски. Не всичко, нали, французите също имат някакъв роля, но тя ме... Още докато бях в Уфтханза, ме заведе веднъж в Лисабон, бяхме отишли 1 ноември. И аз се влюбих в този град. И в храната, и в хората, и толкова са така лежерни, и спокойни, и приветливи, и приятни. Хареса ми, че имаше всякаква различна храна от първо, че има много пащелдената, нали? Всеки, който е ходил в Лисабон, знае какво е пащелдената. Там техния ликьор, който е женжиня, супер много така ми допадна, и начина, по който те го сервират в едни като къщички, стаечки, в които просто влизаш, има само един бар с само женжини и с едно, нали, защото че пиеш, но защото че и пожелаваш хубав ден на човека и си отиваш. И много така ми харесва, препоръчвам на всички, наистина Лисабон е впечатляващо красив град. Там ние имаме едно правило, че винаги взимаме такъв дабл декър да обиколим града да разгледаме. Та, разбрахме за Маркиз де Помбал, там бяхме и с целия град, бяхме до Тауър де Белем, нали, Белемската кула, което е последното нещо, което морецът са виждали, когато напускат Лисабон, и първото, което са виждали, когато са прибирали, но много, така, много, много ни хареса. Радвам се, че така застъпваш с Любо Георгиев от Визия София, който също доста говореше за пътешествията, и как тези пътешествия всъщност те променят като човек. Има ли нещо, което ти си научил за себе си от тях? Освен, нали, това за вещите, което вече споменахме, нещо за характера ти, нещо, което ти е помогнало да бъдеш, не знам, да общуваш по-добре или да живееш по-добре, да си по-щастлив? О, вау! Трудно е да определиш едно или две неща, но това, което бих казал за едно от нещата, е атмосферата и хората, които са около тебе, имат огромно влияние на съзнателно и на подсъзнателно ниво. Тоест, ако се чувстваш по това, което имах и до известна степен проблеми в Виена, примерно, преди да намеря стартъп сцената и преди да намеря съмишленици там, беше културата, която е малко по, бих казал, не студена, но доста по-различна, отколкото това, което имаме в Южна Европа. И това имаше до някакъв степен изигра роля да търси нещо по-пасващо, нещо по-приветливо, може би. И то да не го търся в конкретни хора или в конкретни места по света, ами просто да откри за себе си как аз се чувствам най-комфортно, в каква обстановка. И в даден момент може би просто не знам, но има нещо като магнит около някои хора. Аз ги наричам магнити, и те, когато са в дадена компания или в дадено дори co-working space или нещо подобно, просто виждаш, че тези хора са енергизирани, имат супер яка енергия, супер позитивни са, супер магнити са. И това е нещо, което може би съм припознал в някои хора, в смисъл съм го видял като качество, и това много ми е харесвало. И това е нещо, което може би съм търсил доста дълго време. И което по някакъв начин намирам в доста хора, с които се запознавам. И това е, може би, нещо. А ти, между другото, спомена за Португалия. Много, много интересно, че спомена и за Маркиз де Помбал и за другите неща. Всъщност на това партия, за което ти разказвах, където се запознах и с Косио, се запознах и с моята приятелка, което беше много готино нещо. Тя също от България, и нещо, което се случи, е всъщност в една атмосфера, тъкто няма много българи в Португалия и в Лисабон като цяло, но в абсолютно един и същи co-working space, тя също има социален стартъп, Impact Startup. Това беше много интересно запознаване, защото и двамата споделяме много, много близки ценности. Спомням си, че бяхме единствените двама, които всъщност ходеха в Лисабон с колело. Ти си бил в Лисабон и знаеш, че там е доста трудно да се придвижиш с колело, което не е електрическо, но за мен беше много добър workout постоянно да тренирам. И всъщност тя беше единственият друг човек, който също ходеше с колело на работа, и се запознахме. И факта, че и двамата бяхме в някаква социална стартъп сцена, просто беше някакъв
много, много як матч. Така че ако може би всичките тези съвкупност от неща не се бяха случили преди това в живота ми и не бях стигнал до момента, в който да съм достатъчно комфортна със себе си, да се запозная с човек А, Б, С и Д, за да стигна до момента, в който отивам в Лисабон за по-дълго време и се запозная точно с дания човек. Мисля, че това е нещо, което е, което може би от всичките преживявания или от абсолютно всичките неща, които са се случили, е било най-якото нещо. Ние по принцип не сме си говорили много с теб, обаче реално ти току-що описа начина, по който аз се чувствах, когато запознах с Неда. А, яко. А когато един човек е комфортен, се чувства комфортно със себе си, чувства се цял, завършен, знае какво прави, знае защо го прави, и може да намери друг такъв човек. И в общия случай, когато, нали, имаш някаква липса в живота си, искаш да я запълниш по някакъв начин, това те прави, това създава една така симбиоза, която не е много здравословна, според мен. Нали, да си две, mm-hmm. да сте две половинки от едно цяло е много грешен подход, тъй като и когато всеки човек има собствения си живот, има собственото си разбиране и това приемането и това, че намираш друг, който е щастлив човек, който е, така прави нещата много, много по-осъзнато щастливи и спокойни. Има един лек цитат, който моят приятел Христо Петров ми беше казал преди, може би, година и половина. И то е: всяко нещо се случва за наше добро и някой ден ще разберем защо. Да. Обичам да си го припомням, защото дори когато се случват някакви не толкова хубави неща, но все пак така за мен е важно да имам позитивна нагласа и колкото и повечето хора, които слушат, си мислят, че аз съм нон-стоп някакъв супер с розовите очила. Повечето че нещо не е така, но и аз понякога се сривам и съм такъв: ох, добре, бе, това няма ли някъде да свърши? Ако нямаш данс, някак да имаш ups. Така е. Така е. Както е в притчата на цар Соломон, нали, this too shall pass, нали, това също ще мине. Супер, ами много яко, много се радвам, че така се запознал с още един българин, който има ценности като те по нещата, които си казахме, но сега имам някаква представа за това ти какъв си, мога да си представя какъв човек е твоята приятелка. Сигурно са, нали, по пътищата най-вероятно бих могли да се срещнем и някой ден тя да ми гостува в подкаста. Задължително ще ви свържа. Трябва да ни направиш контакт. Мисля, че да. За мен наистина е важно да разказвам историите на хора, които най-измен свърхчовеците са хора, които са повярвали, че могат да постигнат тези неща. И реално действат с такива идеи. Добре, всъщност вашия стартъп, той вече още ли е стартъп? Имате ли, mm-hmm. нали, би трябвало да имате някакво финансиране, което сте спечелили? На какъв етап е? Защото допреди да джовката да ме свържи с теб, за което още един път много благодаря, изобщо даже не знаех за теб, пък аз общувам, вече имам над 200 епизода. Ето казах ти за, нали, за... Познавам Саша, познавам хората по Каремов, познавам хората от Able, познавам хората от Беско. Познавам много от хората, които занимават с предприемачество в България, но, нали, за това, което ти правиш, не бях чул. Ами, сигурно причината за това нещо е, че сме в чужбина и сме всъщност и доста пръснати. Тим от 10 човека, 6 националности, дори по някакъв различни държави, не винаги в Австрия, така че нямаме, така да се каже, база някъде, но сме в Виена. В смисъл, това не е базата и причината също е, че за съжаление не съм имал възможност да се запозная много добре и с българската стартъп сцена. Тя винаги ме изумява. В смисъл, тук се случват супер яки неща, особено за Централна Европа и за Източна Европа. Това са супер яки, има и супер яки фондове, инвестиционни фондове, които в смисъл са се развили по изключително готин начин. За първ път чух за тях преди 5-6 години и сега в момента вече са на много, много стабилно и готино ниво. И това нещо, което може би доста съм пропуснал, е всъщност да обиколя и тук локалните коворкинг спейсове. За един месец работих от Beta House, но не успях да се... нямах достатъчно време да
да се запознаят с повече хора. А много би ми се искало. И това всъщност успях и в Синеморец да направи. Имаше също хора с стартъпи и така нататък. Така че хората по някакъв стечение на обстоятелството, дори да не е било, дори да не си чуло за мене, вече се познаваме и вече сме тук. Така че просто пътищата за някои трябва малко по-дълго, за други по-кратко. За стартъпа ми... Дефиницията на стартъп аз принципно не я обичам много, защото има малко негативна конотация в днешно време. Какво е стартъп и какво всъщност може да се направи като млад бизнес и как може да се дефинира. Не сме early stage в никакъв случай. След прототипа ни трябваше около 2 години някъде да пивотираме и след това... Тоест да пивотирате само за хората, които не се интересуват от стартъпи, mm-hmm. това е да търсите точния продукт. Точно така. Тоест един вид пробвате различни неща. Само 2 години беше, докато работихме по други проекти, ни трябваха 2 години само за да намериме по някакъв начин продукта, който е днеска. И това се случи, когато бяхме в Швеция с Кристоф. И в даден момент идеята е, имаш няколко прототипа, които се наричат така наречените Minimum Viable Product. Това е най-малкият продукт, който можеш да вземеш, да го сложиш на пазара, да го продадеш, хората да го харесат и да го използват. И това да ти носи съответно някакви приходи. В този момент обаче това не означава, че продукт е готов за пазара задължително. Тоест имаш някакъв минимален продукт, обаче дали този продукт бива с приема на някои места, окей, но как изглежда да ако примерно се приема този продукт в една държава или в един регион, дали ще се приема толкова добре в друг регион. И цялото това нещо обзвързано и с колко е голям пазара и как можеш да се разшириш по възможно най-бърз начин. Смея да твърда, че с продукта, който имаме сега, не сме вече early stage, имаме product market fit, което означава, грубо преведено е, че продукта вече е на такава степен, че да генерира достатъчно приходи и да може да бъде скалируем на даден момент. Имаме инвеститори в фирмата. Това е много готино нещо, че се случиха така с течение на обстоятелствата. В начало, дори когато още не бяхме реализирали Goodback като крайен продукт, имаше хора, които повярваха в нас, това бяха бизнес ангели, които сме безкрайно благодарни, защото те просто видяха нещо в цялата концепция и в цялата бъдеща визия. Видяха това нещо, това им хареса и успяха да ни поддържат и още ни поддържат много добре. И също има акселераторска фирма в акселератор или по-скоро инкубатор на доста зелени идеи в Виена, които също повярваха в нас и инвестираха сума в нас. В момента бизнесът върви много добре, но за да се скалираме по-бързо или за да се разраснем по-бързо в други региони, да имаме по-добра продукция, да реагираме по-бързо, в даден момент ще трябва да набираме още финансиране, което ще бъде вече всъщност Seed или Series A, в зависимост от това, нали, колко е, как се развиват нещата в следващите 3 месеца. За мен са доста решаващи следващите 3 месеца, тъй като много от бизнесите се възстановяват всъщност от COVID, който удари тази година. И това играе огромна роля за това нещо. Всъщност интересното и това, което супер якото е, че успяхме с тази чанта в Денер в Швейцария, успяхме да лончнеме или по-скоро да започнем продажбите там в март месец тази година, което може да си представиш, че беше в епитома и в сърцето на бурята, в окото на бурята. Точно така. Където за много от другите наши съмишленици и стартъпи беше много тежка фаза. За нас всъщност беше нещо, което ни даде още по-голям пуш, защото примерно супермаркети и магазини за пазаруване, никой не от тях не затвори, защото те са есенциални, нали, във всеки един локдаун. И това нещо, което ни мотивира още повече да... Просто тайминга беше много добър. Имам моменти в живота си, когато тайминга винаги бил на много лошо място. Това е едно от всъщност и от нещата, които научих, че тайминга е изключително важен. Окей, късмета. Има ли късмет? Има ли такова нещо като късмет и какво е късмета за теб? Късмет? Не знам. Както ти казваш, дори да е лош късметът, в даден момент, може би е за нещо добро. Не знам.
според мен просто се изисква много дисциплина и изключително много труд и много опит. Значи, ако в даден момент нещо опит се... като проба, грешка, смисъл трупане. Проба, да. Грешка, проба, да. Грешка. Значи, това е, това е резултат от много, много, много грешки. И в даден момент просто, може би, чисто математически не остават други опции, освен да... А, това ли е било? Не, какво беше? Откъде съм 9999 начина как да не, се, да. Да не светне кръжка? Не, не. Точно това беше, да. Там колко начин как да не работи, обаче единия път ще проработи, нали, по някакъв начин. Да, може би в някакъв по-простен вид, може би да. Но има късмет. В смисъл, но трябва и инициатива, т.е. не може просто да седиш и да чакаш нещата да се случат. Трябва просто да излезеш и да се запознаваш с хора, да обмениш идеи, да се запознаваш с още хора, да тестваш неща. И в даден момент, това, когато ти стане втора натура, т.е. second nature, в този момент вече си достатъчно комфортен, се чувстваш достатъчно комфортно вече. Да виждаш и на много от нещата, които не се случват окей, като един вид окей, от това нещо мога да науча нещо много добро, а може да бъде пък и opportunity за нещо друго да се случи. И това нещо пак се връща малко към стоицизма, това е нещо, което също също доста ми помага в такива неща, дори да не се случват нещата точно както си ги планирате, никога не се случват. Точно така, особено в стартъпите. Много често, примерно, ние трябваше да променим бизнес модела и самия бизнес план, който не биваше изискван от на няколко места, толкова пъти преди да се стигне до този продукт, че самия продукт вечерто нямаше нищо общо с това, което имаше много общо, нали, с идеята и мотивацията, но начинът, по който реализирам, вече е тотално различен. И ще се промени още. Аз съм сигурен, че в бъдеще пак ще се промени по някакъв съществен начин. Две неща, които искам да те питам. Ако някой все пак иска да задълбавя малко повече в стоицизма, ти къде би го пратил? Какво би му казал да чете или къде да започне? Защото няколко пъти го спомена. За мен също стоицизма е много интересен. Аз бих казал Obstacle is the Way на Ryan Holiday или Meditations. Или Meditations на Марк Аврели. И Obstacle is the Way е един такъв съвременен прочит, който дава много ясната представа, че стоицизъм всъщност е препятствието, трудността всъщност е пътя към това ти да се развиеш и ставаш по-добър човек. Какво мислиш? Всъщност аз бих взел малко по-различен, по-достъпен достъпен начин. И имаше една книга на мисля, че Марк Менсън се нарича. The Art of Not Giving a Fuck. Да. Тя има и преведена на български много, много готина. Тънкото изкуство да не ти пука. Точно така. Това не е стоицизъм в правилната си форма, но идеите, които той застъпва и начинът, по който ги представя, е изключително добър и изключително достъпен. Защото ако тръгнеш да четеш философите, които са... от времето на стоицизма, Сенека и така нататък, там ще, може би, сигурно има някакъв интерпретационен прочит, но винаги е много яко, когато някой на твоята възраст, говоря за хората в 20-те и в началото на 30-те години, когато се чувстват по някакъв начин не загубени, но се чувстват са любопитни, за да търсещи нещо. Това би било първото нещо, което бих препоръчал, защото е много достъпно за нашите хора. Книгата е страхотна, плюс това Марк Менсън пише много добре, така че я препоръчвам и аз с две ръце. Аз всъщност трябва да си призная, че не я четох, а я слушах. И мисля, че всъщност, ако имате възможност да си вземете като аудиокнига, това е много яко, защото... Къде слушаш аудиокниги? Ами, мисля, приложение? Че беше в Audible, но... Да, в Audible беше и всъщност беше на много готино място, защото когато пътувах в една маршрутка в Югоизточна Азия, мен ми става малко лошо, когато чета. Когато се друса толкова много, на някои хора просто ми става лошо, като четат. Всъщност си я преслушах и трябваше да пътувам от едно селище до друго селище, по много стари пътища с маршрутка. И просто си я пуснах като аудиокнига и бях много, след това бях вау. Това много резонира с мене и тогава всъщност почнах да се интересувам и от стоицизъм. И имаше една друга книга, също много готина. Тя е
при нея малко по-различен и малко по-сигурно дисциплиниран начин на прочит изисква. И тя е всъщност 360 календар, нещо като календар или 365 дни стоицизъм. Mm-hmm. Не си спомня точния автор, но самата книга е формулирана по много готин начин, защото всеки ден от годината ти можеш да започнеш, тя е разгледана на месеци, и за всеки един ден от годината можеш да прочетеш даден цитат или отказ от, примерно, от някои от философите и модерната интерпретация. Mm-hmm. И това е нещо в една, две, три страници максимум. И ако всеки ден преди лягане, примерно, си прочетеш част от откъщето, не е нужно дори да е всеки ден, защото това е... Със течение на обстоятелствата не е нужно да си толкова дисциплиниран. Просто ако си прочетеш някои откази и се опитваш наистина да вникнеш в тях и да рефлектираш кои са били моите преживявания, кои са нещата, които може би най-добре се асоциирам с точно това нещо, дали ми се е случило при живота или как съм реагирал в дадена ситуация по различен начин, това би било... Това е много добър също, всъщност, много добро въведение в стоицизма, защото не е нужно да се интересуваш от философията като цяло, е много достъпно пак. Mm-hmm. Просто с няколко минути на ден и с няколко мисли преди лягане, пак можеш да извлечеш изключително много от цялата философия, от абсолютно всичките тези, целият опит, които тези хора по някакъв начин са успели да акумулират във всичките си творби, и това на мен много ми хареса. По принцип, ти може би не знаеш, но има една много яка шведска компания, която се казва Storytel. Те са всъщност дават възможност на хората да слушат аудиокниги. Storytel развиват в България, също имат екип. И те са всъщност и един от партньорите на Свръхчовека. Mm-hmm. Хората, които слушат Свръхчовека и гледат Свръхчовека, могат да се регистрират напълно безплатно за един месец Storytel. Mm-hmm. Има линк Storytel.bg на коначерта Superhuman. И сега точно проверих да Subtle Art of Not Giving a Fuck го има в, има го в Storytel, може да го слушате. Ако решите, това аз би го препоръчал на английски, разбира се. Жестоко е. Значи, мисля, че той сам си разказва книгата или има някой... Мисля, че има нарейтер. Нарейтер, обаче... Роджер Уейн. По много готин начин разказва книгата. Смисъл, не е аудиопиеса в никакъв случай, да. Но начина и атитюда, по който я разказва, е страхотна. Смисъл, пасва перфектно на книгата. Аз не... Тогава не бях чул толкова добра формулирана книга, аудиокнига по толкова добър начин направена. Наистина на този, който разказваше, наистина не му пукаше. Да. В смисъл, и това беше нещо, което те кара да се чувстваш супер яко, защото успя да пресъздаде не само това, което е написано, но и като че ли цяло обстановката или атмосферата, дори да я слушаш някъде, когато си надалече. Така че и аз, за мен е 5 от 5, 10 от 10. Предпоследното нещо, което ще те питам, тъй като вече отиваме към финала на интервюто, е свързано с много пъти говори за средата. А за мен всъщност това е една от причините да се върна в България и да помагам на средата да се развива. На обществото се развива, като надувам този балон, за който ти говори преди малко. И аз го надувам, като добавям хора като теб и като хора като теб споделят на всички други хора, които ни слушат и гледат, за това, че се случват хубави неща, че има хора, които имат хубави идеи, хубави ценности, правят някакви неща, реално те са птичките, които са едната птичка, която прави пролетта, след която идва втора птичка, трета птичка и така. А всъщност ти много пъти говори за средата. Толкова ли е важно да общуваме с качествени хора в живота си и как всъщност би го формулирал като съвет, ако можеш, за това как да избираме хората, с които да се обграждаме? Затова и това не искам по никакъв начин да звучи арогантно, но една постулация, която чух точно в една от лекциите за предприемачество, беше A people attract A people, B people attract C people. И има много различни интерпретации и хубаво човек да се задмисли над това нещо, и нещото, което много ме грабна в това нещо, е, че хората, които искат да променят нещо, по някакъв начин се намират. И за мен не е толкова важно, за мен е изключително важно това, което ти каза, да, супер яка е мотивацията ти да се върнеш и да промениш по някакъв начин средата или да дадеш нещо, но това, което аз осъзнах всъщност с годините и 100% и ти си го осъзнава, е, че всъщност, когато се обградиш с такива хора,
всъщност ти повече взимаш от тях, отколкото ти успяваш по някакъв начин. Т.е. ключовата роля, която е една, едно взаимодействие за мене. И аз опитвам също по някакъв начин, колкото се мога да дам обратно или да се опитам да помагам, когато има някой с и това. Ако има някой, примерно, някакъв въпрос за стартъпи или за абсолютно каквото и да било, просто LinkedIn или Facebook, директно добавяш, има пишеш. Има ги в тук към епизода. Директно пишеш и ако поможе по някакъв начин да съпортна, да помогна да пушна, винаги се опитвам да го правя, но също и не забравям и колко много хора, приятели, близки, семейство, абсолютно в средата, колко хора просто по някакъв начин ти помагат и на тебе и те пушват да правиш тия неща. И мисля, че това е нещото, което ако искаш да се обградиш с правилните хора, не знам дали правилните е коректната дума в случая, нали, но е много важно да имаш някакво много отворено съзнание за абсолютно всичките неща, защото дори от хората, които са тотално различни от тебе и които въобще не влизат в твоите представи за това какво може да се случва, дори с тях съм намирал обща приказка. Било то дори тотално различни политически теми или политически развития, които са доста противоположни на това, което аз имам като ценности. Дори с тях съм виждал, че може да извлека изключително много и те да обменим изключително много неща. И единството нещо, което може би е било пречка, дисфункционални хора, които по някакъв начин се опитват да стопират или да по някакъв начин да се опитват нарочно да или да спрат даден процес на развитие, или по някакъв начин се месят и чрез някаква негативна енергия успяват да сринат тази обстановка, нали? Но и те могат да бъдат всъщност доста добри дисруптери. Така че трябва да бъде човек просто. Това те могат да бъдат също уроци. Да, с това, което ти каза, че хората всъщност средата повече ти дава, истината е наистина такава, че колкото повече хора, по-качествени хора, общуваш, толкова повече. Защото когато гледаш отдолу нагоре към тях, си мислиш, тези хора са някакви арогантни, самозабравени хора, които не биха искали да помогнат на никого. Истината обаче е, че когато общуваш с тях, те са хора, които искат да помогнат на всички, които могат и виждат потенциал в тях, да ги издърпат нали, в този нали, балон. И ето тук сме в студиото на AlaBG, благодарение на Иван Цукев, който ми е бил гост в подкаста, е невероятен човек, на който съм супер благодарен. Има удоволствие да общувам с него, с Жоро Малчев, с Ваня от Интелект, с Лазар Радков, на който съм кум и така нататък. Всички страхотни хора, с които имам удоволствие да общувам, те винаги мислят как мога да ти помогна, как мога да ти дам. Благодаря, че го каза. И последният въпрос за епизода винаги е, т.е. напоследък в последните 200 епизода, ако можеш да се върнеш назад към себе си, колко назад би се върнал и каква информация би си дал? С това малко ме изненада, трябва да си призная, защото мисля, че трябваше да си помисля по този въпрос, но не знам, ако имаш някакви неща, които би искал да промениш или да насочиш по някакъв начин, да промениш как си се развил, едва ли бих го направил. Защото ако не се бяха случили нещата, които са ми се случили добри и лоши, нямаше да мога да се запозна с правилните хора, нямаше да мога да се... това е малко технически погледнато на въпроса, нали? Ако можеш да се върнеш назад във времето и да кажеш... Добре, окей, не би направил, не би променил не нищо. Би променил, да. Добре, има ли някаква информация, която би искал да знаеш по-рано? Без да променя нищо. Просто информация, която знаеш, че би ти помогнала, просто да... Нещо, което ти е ценно и би искал да отбележиш. От практична гледна точка, може би вярвай повече в себе си. Не се слушай толкова много в други хора. А що това е важно? Защото ние сме... Това също и с... Може би има общо и с мерите. Колкото толкова много сме обградени с средата и с установката и тя по някакъв начин ни формира по някакъв начин и колкото и да искаме или да не искаме, хората, които мислят по малко по-различен начин или които имат по-изчанчени идеи, биват отсявани в даден момент. И би ми се искало
хората да имат повече комфорт или да бъдат по окей с това да се чувстват себе си, да бъдат, да се приемат себе си по най-добрия начин възможен, да се обичат и оттам нататък вече всичко е много по-лесно. За мен това ми трябваше доста време да го осъзнаете. Супер. Много ти благодаря, че участва в подкаста, много ти благодаря за подаръка. За тези, които не са гледали началото, имам си Good Back турбичка, която започвам да използвам още днес. Благодаря ви, че бяхте с нас в 207 епизод на Свръхчовека. Благодаря и на нашите партньори, на хората от Dynafos, които ни осигуриха тази прекрасна техника, с която снимаме днес, АОБГ, които са нашите макини, на Dinius и на 2200 подкаст, които също ни помогнаха с техниката. Благодаря на Монката, който е за пулта, на целия екип на Свръхчовека, на Тодор, който гостува. Ако искате да станете част от обществото на Свръхчовека, може да го направите в Patreon, patreon.com/superhuman. Или пък просто да ни изпратите някакви имейлчи или съобщения, за да ни кажете ако нещо ви харесва или не. Това беше всичко от нас за тази седмица и моля ви, последвайте ни във всички подкаст платформи, които предпочитате, или в YouTube, разбира се. Това беше всичко от нас и до скоро. Чао!